питам, усещате ли увеличение в цените на мартениците? Ами, аз смятам, че мартениците трябва драстично да се увеличат в цена. Специално тези мартеници, които са произведени в България. Да. Защото смятам, че ако изчислиме часовете прекарани на всяка една жена или мъж, който изработва мартеници, и трябва да бъдат съответно изчислени, нали, и да бъде справедливо платено за тяхната работа. И хората трябва да подкрепят тази идея. Тези китайски мартеници, с които са наводнили пазара, според мен това е нещо от рода на дъмпинг. И смятам, че не е много справедливо по отношение към традициите. Няма да купувам. Няма да купувате? Няма. Пенсията Не стига за не мартеници. ми разполагам с повече пари. Няма да купувам мартеници, това е. Струват ли ви се по-увеличени тази година? Не знам, не съм им гледала цените. Смятате ли, че цените на мартениците съответстват на вашия труд? На това, което сте положили като усилия? Да, по-скоро да. По-скоро да. Да. Не. Не. Продавам ги както миналата година, на същата цена, без никакво увеличение. Директно не отговарят. Никъде не сме си сложили труда. Единствено само за материала. Но труда си е за наша сметка. Не, цените са като миналата година. Труда ни е... Всичко поскъпва, абсолютно всичко. Прежите поскъпват, манистата. Така че цените са като миналата година, поне нашите. Ние си имаме увеличение. Аз като занаячия имам увеличение на, нали, да било на осигуровки, на материали, на вълната ми, която купувам. Така че и като цяло, като на стандарта на живот. Нормално. Това всяка година е различно. Дали намалят, дали се увеличават, това зависи от покупателната способност на хората. По повече от 12 часа на ден работа, говоря след коледните празници, нали, когато изработвам коледни топки. И това е всъщност, не знам в часове колко, но е близо 2 месеца, повече от 12 часа на ден работа. Не мисля, че традицията българската изостава. Не мисля. Напротив, засилва се. Дори ние самите мартичари казваме и предпочитаме и навсякъде ще видите българското. Навсякъде с българските шивици, навсякъде с българските орнаменти, навсякъде с самите символи на пролетта. Така че не виждам нищо китайско. Първа година участвам, така че не мога да преценя, да си призная, няма и да повторя най-вероятно.